писарнишка, добър човек и мома до поискване, най-после получи своя важна служебна задача – да заведе на бизнес обяд чуждестранен партньор. И така нашата героиня се срещна за първи път с господин Боб. Джеймс Боб. А след това техните приключения започнаха. Да видим! Така, чакай. Ох. Мистер Боб! Хайде, тука, ресторанта. Ресторант. Ние, eating. Good. Let's go then. Не, моля ви се, аз... Не, това на... Дайте ми го това на мен. We can go this way. Добър ден. Ето това, така. Не, тук с тази гледка. Тук, така. Тук. И вие тук и аз. И тук е хубаво, ето. Има водичка. Много красиви. И birds. Birds. Oh, lovely. I love birds. Yes. Аз bag. Yes, you have bag. You have everything. I will take care of them. Yes. Yes. Please, give me your jacket. I'd be delighted to. Please. Thank you. Благодаря много. No, it's a pleasure. Thank you for taking me here. Let me help you to sit down like this. I think we're good, huh? All right. Да, благодаря много. Yeah, it's a pleasure. Много благодаря. Is Kately Edno Cigara? Аз? Yes. Аз не пуша. No smoking. No smoking. Oh, okay. No. Тук Yes. може кухня българска traditional. Шопска салата, traditional шкембе чорба, чушки, peppers. I have a present Oh. for you Oh, but you shouldn't have. from office. It's an icona. Oh. Icona Very good. in the church. Oh, for thank you. Oh, it's very kind of you. Oh, and it's fish, huh? I have a personal present Oh. from me. Oh, but it's a lot From of me presents, yes? for you. It's a rabbit. Thank you very much. Can I? For nothing. Thank you very much. Thank you. It's very kind. Oh, it's beautiful. And yes. Oh, yes, it's a rabbit. Hey, hi. Maybe they can talk together. Hey. Very kind of you. Thank you very much. I will put everything there. Благодаря. Oh, thank you. Hey, благодаря. Така. Може. Така. Oh. Pictures. Oh. Pictures. Me. It's cool. Oh. Аз като малка. Oh, it's very interesting. Татко ми. Oh, your Мой father. татко. Вие имате ли снимки? Не. Аз много обичам да гледам снимки. No, I Your don't. house, vacation. On the right. But very nice. Може ли повече? Да го опитвам. Не. Може още да ми свържи. Така малко. No, I don't usually eat. Не, няма. Трябва малко. Трябва. Toast for the business, for your coming in our country, for good future and peace on earth. Искате ли да ви разбъркам малко салатката, че вие разчакате малко? Чушка. Small чушка. Very люто. Чили. Right. И после имам много проблеми. Но така ходя по-добре до тоалетната.
Мими направи своето кратко лирическо отклонение на физиологични теми, след което реши да влезе косо в реалния бизнес. Chili, чушки. Oh, чушки. A lot of чушки. Give me 5? Oh, all right. След Give Me Five, мистер Боб и госпойца Сърнишка се върнаха към храната. Аз с ръце. Anyway, I'm very happy to have made this. No, let me invite you, please. Let me. No, please, No, no. no, no. No, it's very kind of you, but it's ridiculous. Business? No, you already did a lot for me. Okay, if you insist. Let's go, huh? Huh? С миришещи на печена риба ръце и смазен, но подписан договор в джоба, Мими изведе мистер Боб от ресторанта. Ако и двамата познаваха етикета обаче, срещата им можеше да бъде поне малко по-елегантна. Накратко. Не подлагайте чуждестранния си гост на изпитания и изненади от неприятен характер. В бизнеса полът не е от значение, затова не е задължително да кавалерствате. Ако го направите обаче, не е грешка. Погрижете се да говорите добре общи език, който владеете заедно с чуждестранните си партньори. Когато сте домакин или гост на бизнес обяд, владейте добре правилата на масата. Много е мило да направите подарък на бизнес партньор, но нека той да е опакован подходящо и да не е личен. Прости правила. Всичко се яде с прибори, супата се гребе в посока отвътре навън, а хлябът е по-голям от всички, затова не си играйте с него. Не занимавайте бизнес гостите си с лични истории. Не подписвайте договори на маса. Нека храната си е храна, а работата – работа. Домакинът винаги плаща сметката. Поканеният обаче трябва да върне жеста.